Здравейте, твичери! Днес ще правим двудневен трип. Стартираме от река Струма, ще ловим скобари и кефали, ще се опитаме да хванеме кефали. Ако не може да хванеме кефали, ще ловим скобари. Тук е нашия приятел Илян, който е един от първите фенове на канала. Приключението ще бъде много яко, ще бъде два дена, ще ловим всякакви видове риби. Може да го познаете от стикерите, че от нашите. Предстои ни много интересно приключение. Два дена ще обикаляме България, да видим какви ще ги сътворим, въпреки че е най-неподходящо време за риболов. Сега отиваме и ги почваме. Ако за първи път попадате на канала, това е канал за риболов, аутдор приключения и куп други интересни неща. Муркаме се в изоставени басейни, ловим риба в подземията и куп други интересни неща, така че не забравяйте да се абонирате и да натиснете бутона subscribe. Идвайте с нас и останете, защото този филм ще е много як. Серията на скобарите май ще продължи. Дай му, че! Дай му! Ето, скобарчето. Пак на Либро, също ще направя на снимка. Скобарчето, сега ще си го пуснем. Ай, моето момченце, но фанеш ще станеш по-голям. А не като уния тройка, че горе от моста да драскат. Ай. Аре, брат, какво става? Натупали ги? Здрасти. Драго ми е се видиме на живо най-накрая. На какъв монтаж ги ловиш? Значи бая тежичко, а? А на какво ги ловиш? На либрат? Е, на, иначе е на... Е, той на гърната ги гърицки. Е на тия. 35 е това. На малкото. Ей, на тоя ли бе? Да бе. И се извадих един преди и имах 2-3 празни такива. Калванет. Калванет. Ама какво викаш, взима го в устата ли? Да бе, човек, в устата. Викам, ей, пропуснахме сутрешното калванет. Да? Има още част. Е, тая е най-впечатляваща. Това е някакъв динозавър. Пишете долу в коментарите на какво животно е това според вас. Закачи ли го, бе? И ти се откачи? Ти се откачи. Браво, бе. Ама този път поне сигурно е било, със сигурност е било луда. Да, да. А? Я, на жълтата. На жълтата. На него му се е закачил един. Е, там имаше удар, а сега закачи един и му се откачи. Труден е риболова на скобар, защото все пак не е стръв, а ги пробваме на силикони, ама ще се радвам да ви покажа някой. Браво, бе, Лянски закачи скобар. Е, то е хубав, брато. Откачи се. Откачи ли се? Откачи се. Напъна ли го, бе? Да. Е, добре, бе. На гагрицата, ти виж каква голяма гагрица. Това беше хубав. Да бе, за устата си беше кувно. Видя се. Браво бе, момче. Скобари го напъна яко. Това само е тук, защото видях един такъв подмол ми прави. Пред мен викам, че е да застане. Да ги пробваш. Да пробвам. На... И? Пред мен е на метър, разбираш. И само е така. Подавам го, силикончето и даже леко е така го... Некъв път го... Го повдигаш? Повдигам, да. Удра се едно, сом закачаш. Не ти попипа, леко ми направо. Направо блъска яко. Чи, ама ти си изкука без контра. Да, изкука без контра само. Нищо, по него видехме, че има риба.
Илиански е от първите фенове на Twitch Fishing, тази шапка от преди колко е? 2 години и нещо сигурно. Повече. Повече. Тая от първите, да. Когато бяха 1000 абоната. Когато бяха 1000 абоната на канала, верно е, верно е. То си и личи. Баяри булови има. Аре да не успеем да закачим още някой да ви го покажем тая риба на спининг, защото е много рядко срещана риба на спининг да се хване. Това и е много трудно. Тоя, жалко, че не можахме да го извадим. Беше хубав скобар. Сигурно 700-800 грама. Продължавам. 5 години 6 не съм ловил кефали, чу. Нали сте верно с тенкарата, но е кефали. Ама я си имам. Твоята 3,30 ли беше? Колко? Не. 3,60. Моята вече е 3. Моля? Слиза ли нещо? Ей, изпуснахме някакви при тебе. Бута ли каракулата? Бута, бута. Я да ги видим, ние изтървахме един. Викаш бута каракудата. Бута, гледа. Ча да плъзна, виж, това е Анджелина Джули, гледа как се иска такова. То баш в десетка. Оха, тластък. Гледа го какъв е като чекмедже му остат. Да бе, това е Анджелина Джули. Е, как лапа тия камоли, дето, как ни удрят на нас, вече. Анджелина Джули. На стръп сътрудник, какво остава за силикон? Вярно е. Колко фана? Горе, 5 и тук имам 10. Да. Значи си върви на плувка. Няма и ти казвам, той откачи един и имаш още 3-4 удара. Е, ти бе, брат. На метеорчето ме викаме, бати скобара, как се изхвърча тук. Кавам писнания тътра тия силикони, само е тук на Twitch-а до брега, брат, лекът се изшляка. Ето, както ловихме скобария на спининг, реших да сложа метеора за пастърви и изкочи е това щукле от краката ми направо се стрелна, викаме, бати злобния скобар. А то се оказа щука. Значи продължаваме с воблерите, а щуката е яко студена. Представям си другите риби колко са ги умутило, заради това няма и кефали. Айде пускаме щуката обратно, в момента е забрана. И я пускаме да си ходи. Риболова на скобар на силикон не се оказа никак лесна задача, даже доста трудно, аз лично нямах нито едно калване. Иво също нямаше нито едно калване, докато Илианския ги натупа, имаше 4-5 калванета, една извадена риба, още една полуизвадена, деца вика, я видяхме до брега. Хората, които си мислят, че е лесно да се лови на силикон, всъщност изобщо не е така. А си трябва доста умения, откъде да метнеш, да протечеш правилно, под какъв ъгъл, че да ти дойде стръвта правилно, трябва да усещаш с подходяща пръчка, подходяща линия. Изобщо много са нещата и тези, които си мислят, че като да ловиш на стръв, не е така и днешния излет го доказа, защото приемо нито аз, нито Иво имахме удари, докато Илян имаше 5-6 удара. Значи я мятахме на едни и същи места и се редувах. Как ти водиш силикона за скобар? Защото за пастърва ние знаем, ама за скобар. Да видим как се... То метода е горе-долу почти същия. Просто трябва да се напипа точното утежнение според мене. И с колко грама тук си с голяма глава? Да, за реката е от грами 30 до грами 70 до 2 грама. Мисля, че е идеално да се риболство и всичко зависи според теченията на реката. Примерно, ако има по-добре, ти маз... как изтичиш? Еми, хвърлям нагоре по течението. Да, напри една демонстрация. Нагоре, само бирам излишното въкно. Обираш излишното, така че върха да. Постоянно да е под напрежение да. И усещаш всяко камъче по дъното. Да, то се усеща и като има риба. Е, това щеше да е епично, ако беше риба, брат. Не беше риба. Пуши добре, какъв е удара на скобара, защото аз така и не разбрах. Все едно ти удра сон, брат. Ти удра сон, брат. Тия чекмеджета с тия муцуни. Съм на Дунава съм хващал 1000 скобари, но на спининг никога не съм хващал. Брат ми е хващал на цикади и на воблери, но аз лично на спининг никога не съм хващал. Те се хващат за гърба на Дунава и на цикадите, защото я блъскат, дразни ги вибрацията. Докато тук риболова си е целенасочен. Колко ти е най-големият успех като бройка риби? Еми 10 съм хващал и имах 5 откачени. Стига. Да кажем. Да. 10 скобара на камолата. И то на тази жълтата. На жълтата. Сутринта имах тук на кафявата. Ние с Иво продължаваме нагоре, ще търсим сега може би място където да обядваме. И след това продължаваме трипа.
сега сме тук в Огняново, търсим си квартира и продължаваме да ловим и да търсим перспективни места за ловене тук в район. Кефал. Първия кефал, който хванахме. Ей го на. Първата кефалюга. Ето пипни и да я връщаме във водата. Спокойно, няма да те ухапи. Мазна е. Не е мазна, мокра е. Хванахме още един. Още една кефалюга, тая малко по-хубава. Сега ще видим Иво дали ще са му разрешили управителите да взема. Той е много по-хубав кефал. Да видим дали ще успеем да го извадим от това. Уреди ли бе? Браво бе, машина! Уреди ли? Ама да отиде малко по-натам, там даже има... Добре, на либрата братко я взимат без да се замисли, като им се смърди. Хванахме го, имаме разрешение да ловим. И имах някакъв жесток удар, ми се изправи едното живо на куката. Е, тука, нали? Не, това е за басейна, започна и е, там след оградката сме долу. Да. Навсякъде нататък сме ние. Е, днеско само това не бяхме хващали. Да. На какво? На клатушката? На клатун. Право в целта. Браво, бе. Класически. Костурляк. Ева ларката. Не може да ми разрешим тук да бъдете рими. Не, с кой сте говорили? Къс ме там? Не, не се ще говорите. С управителката. С управителката в ресторант. Кажете, че охраната не ми позволява. Да, бе, ние помолихме, казахме, че ще снимаме видео за YouTube и тя каза, че може да ловим. Без да знаем, не аз и шефа, какво става тия работа, аз ще му звънна, ама. То е топъл ли е? Екстра. Е, тук можеш да го ползваш за живарник. Гледай какво ме направи, брат. Не дава да им пуснеш. Да, бе, човек. Мисъл веднага удря. Ама на ларвите ми го къса и то даже е приличен. Очумен ги прави. Не дава да, не дава да ги бърнеш, я. Уха, ще ти го изядат. Но виж го, ти виж къвчерен, yeah. Човек. Да. Не бе, сега да ми ти казвам, не даваше да бърна. Е, ама той е здрав черен. Добре, не бе, бурек. Това му личи. Ох, куче, откачи се. Ах, куче. Що не си пуснеш? Няма, много топа водата няма на живето. Така ли? А отзад? Къде? Е, за тази река има, ама са, те са много дребни си почва високо. Удари ли те? Да, не бе. Не чули. Дали се замислих дали черви не е тя. В смисъл, е тук са, те са пред нас, не са навътре. Хедшот, поредния. Поредния костурец на Mayfly. Голям екшен, голям кеф. Е, тук до тая тръба са се набили повечето хора. Копърдисваш ли, бе, Иво? Яс! Тоя фърля мляко, бе. Ей! Тоя мушкарът, да. Тука е фул. Ето, обезобразиха го. Дойдохме за кефали, но набарахме костурягите. Кефалите още явно им е студено и не взимат толкова страстно и толкова смело, колкото костурчетата. А костурчетата взимат на с върха леко повдигат така. Твич-твич, пауза. Твич-твич, пауза и те взимат. Удари ли ти, бе? Костур? Ей, нагъл! Това е як пакар. Да, видим дали ще удупаме някой ядър кефал. Оха! Тък му си викам кефал, а то костурляк седеше под панели. Тупат ги яко, ние явно са били капризни. Ух, как ме будна тоя
с това костурче може да завършим днешния излет. Не спират да кълват постоянно. Надявам се да ви е харесал този риболов и това приключение с нас. Имаше разнообразно кефали, штуки, скобари, костури. Така че може да ударите лайк бутона и не забравяйте да ударите бутона, абонирайте се, така няма да пропуснете нито едно от нашите спининг приключения за в бъдеще. Абонирайте се, станете част от най-голямото рибарско семейство. Ще ми бъде приятно да сте част от него, а аз от своя страна ви обещавам да ви изненадвам с нови неща, нови идеи и нови приключения. Чао и до скоро, твичери! Намираме се близо до границата в Гърция, пропътувахме доста път, сега да видим какво има в тези гьолчета, които са обезпокоявани и охранявани съответно.